Това ще бъде най-добрата инвестиция, която някога сте правили. Ако обичате да работите в градината. Този мини електрически трион отсейка. Идва с отвертка. Защитни ръкавици. Ще ги сложа тук много бързо. А останалото ще проверим. Ето малко лубрикант, разбира се. Просто извън моята класа. Ето го мини резачката. Всичко е с високо качество. Обичам пазача да минава през веригата. За защита на горната част на тялото. В случай, че има проблеми. Има и малка защита на ръцете. В случай, че нещо удари дърво. Така че ще удари, без да смачка ръката ви. Което е доста готино. Харесва ми също, че това нещо има такъв. Не 2, а 3 вериги. Предлага се с комплект предпазни очила. Идва с повече от едно зарядно устройство. Но 2 батерии, които го правят дълго време. И батериите имат индикатор. За да видите продължителността. Харесвам щръкащите звуци. Щръкнете директно върху. Започва да бъде добре. Нямам търпение да тествам това нещо. И да го използвате реално. Най-хубавото е, който се продава в момента за зимата. Вижте връзката подолу.